Благодаря Ви. Предложението не е прието. Преминаваме към декларации от името на парламентарни групи. Госпожа Цвета Караянчева, заповядайте. Моля Ви, без възгласи. Тишина в залата. След декларациите ще Ви направя съобщението. Защото има и съобщения, но понеже много се бърза. Заповядайте, госпожо Караянчева. Благодаря, господин Моля председател. Ви за тишина в залата. Седнете горе на балкона. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители! Днес, въпреки новите железни огради около Народното събрание, парламентарната група е в пленарна зала, за да не позволим на БСП, ДПС и „Атака” да прокарат тихомълком държавния бюджет. Тук сме, за да развенчаем мита за вашия социален бюджет. Вчера управляващото мнозинство превърна площад Народно събрание в гладиаторска арена. Моля Ви за тишина в залата. Много се радвам, че ви е весело, но на мен въобще не ми е весело. Вчера управляващото мнозинство превърна площад Народно събрание в гладиаторска арена и окървави мирния протест на невъоръжени български студенти срещу цвета на нацията, държавната машина. Моля Ви за тишина в залата. Уважаеми народни представители, запазете спокойствие. Изчакайте малко, госпожо Караянчева. Ще Ви моля да изслушваме ораторите, въпреки емоционалното състояние на всеки отделен народен представител. Заповядайте, госпожо Караянчева. Благодаря, господин председател. Срещу цвета на нацията, държавната машина изправи униформени с шлемове, щитове и палки. И докато в залата на парламента народните избраници от БСП, ДПС и „Атака” се упражняваха в риторика срещу насилието, ксенофобията и вандализма, навън полицията и жандармерията бяха пратени да охраняват гражданския мир с палки и ритници. Под прозорците ни, уважаеми колеги, децата ни бяха блъскани, удряни, бити, моля Ви за тишина, арестувани по жълтите павета. И тези срамни за демокрацията кадри, пропити с необяснимо настървение, обиколиха новинарските емисии и световните агенции. Докато премиера Орешарски захаросваше чуждестранните медии, че е освободил страната от страха и е форсирал инвестиционната активност, на площада пред парламента ерозията на доверието в управляващото мнозинство достигна котата, отвъд която разложителните процеси са необратими. До кога ще сте слепи и глухи, господа управляващи, за гнева на унизените и оскърбените, които шестват по улиците над 150 дни и които с погнуса произнасят дори имената ви? Ако все още имате съвест и свян, подайте си оставката и си идете. Не е нужно човек да изпие цялото море, за да се увери, че е солено. Не ви ли стига омерзението, с което студентите скандират оставка и ви пращат по стъпките на Христо Бисеров? Вие натикахте българския народ до ръба на пропастта и сега цинично наблюдавате как той се съпротивлява. Вашата лакомия за власт изкара българите по площадите и няма сила, която да ги укроти. Още по-малко това може да стане с бой. Тишина, парламентарната колеги. група на партия ГЕРБ се обявява категорично срещу физическата саморазправа с мирно протестиращи български граждани, чиято единствено човешка претенция е право на избор. Настояваме ръководството на МВР и лично вице-премиерът Цветлин Йовчев незабавно да се явят в Народното събрание и да отговорят от парламентарната трибуна от какво беше продиктуван масирания десант на полицейски сили пред Народното събрание и да обяснят тяхното агресивно поведение. 45 години един мракобесен комунистически режим ни хранеше с митове и цинично внушение,
че властта с кръв се взема и с кръв се дава. И понеже за няколко месеца във властта на социалистите в сдружение с ДПС и Атака тотално се дискредитира. Не си правете илюзии, че може да отбранявате с железни огради и палки. И слушайте какво ще ви кажа. Римляните казват: моля ви има за много тишина по-мъдри хора да от чуваме. вас и от нас взети заедно. Да получиш власт е случайност. Да се откажеш от нея е доблест. На вас тази доблест ви липсва. Оставката на правителството е единствения полезен ход за държавата в момента. И само тя може да спре това напрежение. Вдигнете си ръцете от студентския протест. Не се превръщайте в узурпатори и диктатори и не позорете страната ни. Всичко друго е форма на цинизъм и предателство към децата ни. Единственото и най-добро, което можете да направите, е да си подадете оставката незабавно. И тъй като знам, че господин Орешарски е тук в сградата на Народното събрание, аз го призовавам. Господин Орешарски, проявете мъжество и си подайте оставката. Благодаря. Изчакайте малко да премине емоцията. Добре. Моля ви, не на вълни. Има искане за процедура от господин Атанас Мерджанов. Заповядайте, господин Мерджанов. Благодаря ви, господин председател. Моля ви за колеги тишина. народни представители, правя процедурно предложение изявленията на лидерите на парламентарни групи да бъдат предавани пряко по Българската национална телевизия и Българското национално радио, както и дебатите по първото гласуване на бюджета за Република България за следващата година. Благодаря. Благодаря ви, господин Мерджанов. Има процедурно предложение. Противно предложение има ли? Не виждам. Режим на гласуване. Прекратете гласуването, посочете резултат. Гласували 171 народни представители, за 123, против 39, въздържат се 9. По групи покажете, ако обичате. Благодаря ви. Моля Националното радио и Българската национална телевизия да започнат директно излъчване на заседанието. Заповядайте, уважаеми господин Станишев, от името на парламентарна група.